Добрый вечер, дорогие друзья. Как у вас? Хорошо? Спасибо большое. Шести Международен детски фестивал Звездна дъга 2011. Фестивалът Звездна дъга е създаден през 2006 година от фирма Евротур ООД и фондация Свети Йоан Кръстител с подкрепата на Евгений Евтушенко. Първите носители на Гран-при са ансамбъл Веселъшка, град Минск, Беларус. През 2007 година втори международен детски фестивал Звездна дъга се провежда в курортен комплекс Албена. Участват 310 изпълнителя от 9 страни. Гран-при е присъден на Владимирски хор, град Владимир, Русия. През 2008 година трети международен детски фестивал Звездна дъга се провежда в курортен комплекс Златни пясъци. Участват 9 страни. Гран-при се присъжда на Шарм, град Казан, Русия. 2009 година четвърти международен детски фестивал Звездна дъга се провежда в град Варна. Участие вземат 10 страни. Гран-при се присъжда на образцов ансамбъл Днестър, град Белгород, Днепстровски, Украина. През 2010 година пети международен детски фестивал Звездна дъга се провежда в град Варна. Гран-при се присъжда на детски фолклорен ансамбъл Зорница, град Варна, България. Фестивалът Звездна дъга 2011 се провежда под патронажа на областния управител на област с административен център Варна, господин Данчо Симеонов, както и фирма Евротур ООД и фондация Свети Йоан Кръстител. Шести международен детски фестивал Звездна дъга 2011 година приема за участие колективи тази година от Украина, Русия, Великобритания и България. Официальный гость в гала-концерте этот вечер зам областный управитель, област с административный центр Варна, господин Няголов. Добрый вечер, господин Няголов. Если хотите, можно сказать несколько слов. Искам да попитам как прекарахте тук последните 4-5 дена. Специално от децата. Слънчева Варна ви посрещна с много хубаво време и днес времето също беше с вас. Така че международният фестивал ще завърши много добре. Всички от вас най-вероятно ще бъдат победители. Както гледам, има за всички награди. Така че пожелавам успех за следващия фестивал. Пак да се явите и да спечелите отново награди, които ще ви бъдат връчени от фондацията и от Евротур. Благодаря. Господин Няголов, след малко вие ще имате удоволствието да връчите първите грамоти за участниците в фестивала. И така, специални награди на областен управител на област с административен център Варна, господин Данчо Симеонов. Наградите ще бъдат връчени, както вече ви казах, от заместник областния управител господин Няголов. Международен детски фестивал Звездна дъга. Грамота. Международното жури на 6-тия международен детски фестивал Звездна дъга награждава със специална награда от областен управител на област с административен център Варна Данчо Симеонов Кети Арабова, България, за активно участие на 6-ти международен детски фестивал Звездна дъга 2011.
Награда за Татяна Попова, ръководител на образцови колектив Съзвездие Русия. Пожалуйста, останьте на сцену. Награда за Нина Сизоненко, ръководител на образцов колектив Съзвездие Русия. Грамота за Натали Караван, ръководител на балет Ангел мой, България. Грамота за Лариса Кононко, ръководител на образцов колектив Театър Кукольки, Русия. Грамота за Ольга Цветкова, ръководител на образцов колектив Театър Кукольки, Русия. Грамота за Марина Щеглова, ръководител Театър на куклите Жълте батинки, Русия. Грамота за Светлана Богданова, ръководител на Театър на куклите Балагури, Русия. Грамота за Арина Губракова, хореограф на Театър на куклите Балагури, Русия. Грамота за Ивелина Тодорова, ръководител на балет Електра, България. Грамота за Дарина Христова, Народно читалище Отец Паисий, България. Грамота за Лариса Хилкова, детско-юношески танцова формация Лидер, България. Грамота за Олена Сотирова, детско-юношеска танцова формация Лидер, България. Грамота за Марина Соловьова, ръководител на вокално-хореографическа студия Вива, Украина. Грамота за Александър Бабаков, Украина. Вы Александр Бабаков, да? Спасибо большое. Грамота за Соловьева Зинаида Васильева, руководитель балетной школы города Одесса, Украина.
Следващата грамота е за Татяна Костова, България. Грамота за Ирина Никитина, ръководител на хореографическия ансамбъл Пирует, Украйна. Грамота за Ангелина Милева, художествен ръководител на Сребърни звънчета, България. Грамота за Юлия Недева, вокален педагог на Сребърни звънчета, България. Грамота за Майя Иванова, ръководител на вокално-хореографическа студия Вива. Грамота за Юлия Скалская, Украйна. Поредната грамота е за Елена Тананайко, Украйна. Дами и господа, это все. Аплодисменты. Уважаеми дами и господа, имам удоволствието да ви представя за пореден път журито на 6-тия Международен детски фестивал Звездна дъга 2011. Председател на журито господин Йордан Данев, България. Йордан Данев е завършил музикално училище Добри Христов в град Варна. Завършил е Академия за музикално и танцово изкуство град Пловдив. Ръководител на Народен оркестър Жар, град Варна. Член на арт-формацията Лотлория. Автор на голям брой фолклорни обработки. Лауреат на международни и национални конкурси. Йордан Данев, България. Членове на международното жури.